Рада и Марлен, те тъкмо слизат от сцената. Как беше? Малко плашето. Доволни ли сте от изпълнението си? Но не, горе-долу. А ще участвате ли пак на Деня на таланта? Да. Какво изпълнихте вие? Set Fire to the Rain на Дело. Си представете се. Аз съм Елиза, От кой клас си? 11 Ж. Аз съм Петко и съм 11 клас. В кой клуб тренирате? Paradise Dance. Какво ще ни представите днес? Английски валс. Притеснявате ли се? Малко. Не ви личи? Изглеждате доста опитни. Виждали сме ви преди на нашата сцена. Да, преди 2 години танцувах за последно, стараем се да не се притесняваме, все пак това е ключ към добро представяне. До година ще участвате ли пак? Ще видим, зависи. Пожелавам ви успех, мерси. Намираме се съвсем бакстейдж, където виждаме част от познатите ни лица вече. Те се готвят да излезат на сцената. С нас е Габи, която е част от организаторите на Деня на таланта. Здравей, как си? Здрасти, добре, всичко върви както по план. Лесно ли беше да се организира такова мероприятие? Никак даже, много е сложно, защото трябва постоянно да казваш кой, кога, след кого. Страшна сматоха е. Всичко е по план? Всичко върви идеално. Доволни ли сте от изпълнението? Абсолютно всички са страхотни, просто нямат равни. Мерси много. Междувременно, тук се заформи доста интересна картина. Какво ще ни представите? Ще представим ревю от дрехи, направени от хартия. Да. Кой е дизайнерът на роклите? По-монете тук. Не беше идеята и тя ги прави всяка една от нас и ги прави по нас и така ги направихме. От какво са вдъхновени роклите? От природата и най-вече някои от животни, като пълни папагал. Изглеждате наистина много интересно, много атрактивно. Пожелавам. Завършването и бала и така нататък. Не ми се иска да забравяме едно конкретно момиче, което за жалост не е сред нас вече. И мисля, че нашия випуск най-добре ще я помни. И искам със следващата песен да си спомните за всичките хубави моменти, които сме прекарали с Настя и усмивката и лицето и цялата позитивна енергия, която носеше. И да я запомня като част от 2012. I can tell anymore.
Аврамов Казо. На днешния ден на таланта ще имаме училищен мюзикъл, подготвен изцяло от наши ученици. Тези изключително кратко време успяха да направят сцена от мюзикъл Хореографията на Николай Серафимов, а в главните роли ще видим